С споразумението в Блед да облегчи процеса на сближение и бъдещо обединение на македонските области от двете страни, нашата партия съгласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища в Рийския край. И допусна като преподаватели голямо число македонски учители от Скопие, както и македонски книжари да разпространяват книжнина на македонски език. Това беше доказателство, че нашата партия се отнася с най-голема симпатия към обединението на македонския народ. Нашата партия е стояла винаги, не стои твърдо на позицията, че Македония принадлежи на македонци. Верни на традиция на македонските революционери. Заедно с всички честни македонски патриоти, ние сме непълно убедени, че Македония ще осъществи своето национално единство и ще осигури своето бъдеще като свободна и равноправна нация само в рамките на Федерацията на южните славяни.